Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 по радио Гама. Вие сте с Добро утро, Северозапад, слушате ни също и по Хит Радио Гама. Ние очакваме нашия продуцент да седне тук при нас на диванчето, за да разберем ние какво ще видим и за да какво не се очудват, да говорим с него. Че сме защото, толкова близо да, един до друг. Както винаги сценарий, вие се обичате, за това сте близо един до друг. Добро утро и от мен отново. Аз от новините направо се препърлих тук. Добре ти е микрофончето, чувам, че се чувам в ефир. Ами, време е да си направим нашата равносметка и се надявам да имаме и слушатели, и зрители, които да се включат, дори да ни пишат във Фейсбук под стрима на предаването, а могат и да се обадят директно в ефир, ако искат да ги чуят хората. Виждам, че имаме коментари. Може ли само да ги изчетем? Така... Я по-сериозно, весели празници на екипа. Добро утро, госпожо Сулейман. И добро утро, страхотен екип сте. Хубав новинарски успешен ден. Ами днес няма да е точно новинарски, особено ако не се случи нещо уау, в което искрено се надявам да не се случи. Само ако не е хубаво, разбира се. Да, както и аз казах по-рано, малко повече с позитивните новини и малко по-лежерно сякаш трябва да почнем да го даваме, защото всичко това... На мен? Да. Не? Потрепваш така. Явно имам тикове някакви за толкова предавани. Да, да. Буркия видих. Виж ли Ирена, какво го направихме този човек? Вече тикове получава. Аз го изнервях по време на сутрешни блокове, потрепваше до мен, но това е положението. Нас и трябва да свикваш. Нямаш избор. Когато човек е до теб, няма начин да не потрепва, така че ти... Боже, но това е вече ведомствени неща, които не са не са за ефир. Така, колеги... Дай малко по-сериозно. Всъщност... Смятате ли, аз да питам първо, понеже нали, съм единствената жена в екипа, смятате ли, за че... За сега. Смятате ли, че успяхме да докоснем Видин и Северозапада като цяло и чували сме и негативни коментари, нормално. И да, особено по моя адрес има доста негативни коментари. За теб знаем. Мислите ли, че успяваме да правим това, с което тръгнахме като цяло и нашата идея? Идеята ни върви в правилната посока. Знаеш, когато бяхме в една друга медия, ние си говорихме как една медия трябва да бъде неутрална и да дава право на всички, които имат позиция, да бъдат чути и видяни. Това правим всъщност. Искам да кажа, че за 86 предавания, 86 живи ефира, това са стотици часа работа, въпреки, нали, наистина е скромно, при условие, че сме правили предавания с години, с теб знаеш колко е трудно, смея да кажа, че дадохме трибуна на абсолютно всички. Като говорим за институции, минем през политически партии, нали, някой може да ме обори след малко, но пък аз мисля, че няма политическа формация, която да не е била отразена и да не е, ни е давано трибуна да каже своята позиция. Разбира се, че сме критични. Такава трябва да бъде една медия, критична към властта, не на всяка цена, разбира се, но когато има за какво. Това правим вече от септември до сега, ще го правим и след празниците и моята идея е и това, което сме си говорили, политиката на медията да не се промени. Тя да остане такава, каквато е в момента, защото аз вярвам в това. Вярвам, че трябва да има... Всички, които сме се събрали тук, Светата Тройца, вярвам в това. Светата Тройца, да.
може би сме малко хора в България, които в повечето хора вярват, но всички виждаме, че има натиск върху медиите, за съжаление. Ние за сега успяваме да устоим на всичко това. Аз не мога да кажа, че има натиск спрямо нас, защото... Аз не казвам за нас, по принцип казвам на централно ниво, но... Натиск спрямо нас при условие, че когато сме отразявали някакъв проблем, ние сме давали трибуна и на ответната страна. Могат примерите с стотици и това, което си говоря с хората, които дори искам да ти кажа, че с хората, които сме критикували по някакъв начин, сега сме в добри отношения, защото ние мисля, че сме постъпили достатъчно коректно като медия, която е сезирана по един или друг проблем. Ние сме дължи да го отразим, разбира се. Може би хората разбраха, че критиките са на място и когато критикуваме, наистина има защо и че мисля, че разбраха, че ние вършим своята работа и това, което правим, не е лично. А правим за обществото. Разбира се, че не е лично. Аз лично, знаеш, аз нямам лични симпатии към абсолютно никой. Нито съм предубеден към когото и да било. За мен всички са равни и така трябва да останат. Да, наистина е така. Ние като екип в тези 86 пак лапсус, за което се извинявам. Аз за теб, на марковете. Тук в това малко студио се смяхме, карахме се, още не сме плакали. Но това е, така се работи, така се стават нещата. Това е положението. Така е, а и смятам, че мисля, че за тези, сега като направих снощи, колегата Атанасов ми подготви един плейлист с нещата, които сме правили. И аз като се зачетох, те се оказаха доста стотици материали за различни, по различни теми. Помагали сме за тези няколко месеца, помогнахме на доста хора. Доста хора се обръщаха към нас като последна инстанция, за да се случи нещо. Спомняш си, след малко ще видим някои от най-запомнящите се материали, но да направим една ретроспекция на това, което спомняш си материала с възрастния човек, който чакаше 5 часа в болницата, пред болницата, защото ако чакаше в болницата, ще е добре. Ето тези неща ги приемаме лично сякаш, когато виждаме такива хора да чакат пред болниците, когато виждаме деца в нужда, това сякаш наистина го приемаме лично и там се хвърляме, все едно се отнася за наш близък. Няма как нормален човек да не приеме за лично нещо, което се случва като някакъв абсурд. Не може 80 годишен човек при минусови температури, с висока температура и с вирусна пневмония да чака 5 часа. И когато директорът на болницата каза, ами налага се понякога да се чака, защото нямам персонал, ами излезнете, уважаеми дами и господа от ръководството на тази болница, и обяснете на човека защо трябва да чака, а не да му казвате, ти си ходи, нали, защото няма да можем да те приемем, което... Нали, колкото и голям професионалист да си, личното взима превес, защото когато видиш някакъв такъв човек, който нали, неговите близки не са тук, той живее сам, и те звънят от някъде си. Дори не разбрах жената, която включвахме тогава, откъде ми се обади. Не знае от кой град. Но просто тя се обади и каза, моля ви се, направете нещо. И ние като медия. Да, и друго е чувството, когато отидеш на място и видиш за какво става на въпрос, тогава наистина сякаш се поставяме на мястото на близките на тези хора. И тук беше моята мисъл, че ние тогава приемаме нещата малко по-лично и сякаш по някой път наистина се озлобяваме срещу институциите, за съжаление, защото... Казвам на момента, евентуално, защото точно това е, поставиш се на мястото, после когато поразмислиш малко, виждаш, че ответната страна са хора, че ситуацията в момента е такава, не можеш да обвиняваш никой, но въпреки всичко гледаме да помогнем. Да, така е, но пък аз мисля, че сега болницата започна леко по леко в някакви нормални неща да се случват там и съм обнадежден, че
че нещата ще спре да бъде в новините негативно тази болница. Още повече, че преди няколко дни съвсем позитивни неща пускахме за тях, като това, че отново АГО отделението започна да работи, като това, че имат собствена вече PCR лаборатория. Тоест, прави се нещо. Когато ръководството на дадена институция, лечебно заведение, медия иска нещо да направи, то го прави, независимо от условията. Както знаеш, ние с вас лятото тръгнахме от нищото. Тук беше ужасно. И в крайна сметка няколко месеца къртовски труд и започваме. Не всичко ни е перфектно. Не всичко ни е перфектно, да, но отзивите, които чувам от хората са, не се предавайте, колкото и да ви е трудно, продължавайте. Няма да се предадем. Отклонихме се отново, ще продължим след малко. Аз отивам да пусна материала за дядо Цветко, за да се припомнят нашите зрители. И след това продължаваме по план. Останаме ли сега? Уважаеми дами и господа. Очакваме сега Калин да ни пусне репортажа, който излъчихме преди около месец и половина. Вече и аз не мога да кажа точното време. Нека да видим и да си припомним какво успяхме да заснемем за вас. Така, докато включим репортажа, като го пусне, да кажа и аз нещо. Аз съм нов в екипа, най-важното, което е зрителите и слушателите, което ще оценят, което се прави. Това, което ние правим, мисля, че няма никакво значение, ако не се оценява от тях, защото те са важните. Така е, и когато човек има желание, всичко е възможно да се постигне. Независимо колко е трудно, има едно нещо, продуцента ми каза от следващия сезон към Библията, пък аз ще се върна към Корана. Там пък се казва, че само едно нещо не е възможно човек да направи, когато си отиде от този свят. Така че сега идват Коледни, новогодишни празници и е много важно хората да знаят, че всичко зависи от тях самите. Това, което ние правим, го правим за тях, независимо колко е трудно, независимо колко препятствия имаме. И независимо колко гафа да правим и ние. Това няма абсолютно никакво, това се забравя. Важното е хората да знаят, че наистина медиите са четвъртата власт. И това, което и Калин каза, е важното, че винаги могат по всяко време на денонощието да се свържат с нас. И по този начин да помогнем, защото се оказва, че явно медиите вършат повече работа от институциите. Което е жалко, между другото, защото не би трябвало медиите да вършат работата на институциите или по-скоро да ги натискат, за да се свършат работата. Материала не можах да го заредя, нищо ще... Хората са го виждали, материал за дядо Цветко, той взриви буквално социалните мрежи, но пък успяхме да съдействаме на много хора. Бяхме единствената медия, която отразяваше протестите през лятото и есента. И ще припомня само двата протеста. Един е антиправителственият протест, който до последно, даже ако не се лъжа, дано не се лъжа, но мисля, че още няколко човека излизат всяка вечер в 6 часа пред общината, за да кажат остатка на правителството. Тези хора бяха наричани луди, ненормални, дори родители бяха карали децата си да... Да, което кажат, е много грозно, за съжаление. Че са луди и да тичат по протестиращите. Аз лично това го видях с очите си. Имаше провокации от възрастни хора. Една жена мина покрай протестиращите и им каза бокуци, ние го пуснахме това всъщност. Което е страшно обидно, когато хора се опитват да изразят мнението си по някакъв начин, ти да ги натискаш с... да им прилагаш такъв психически тормоз, бих казал аз. Да, защото те не пречат никой. Защото някой, ако ме нарече бокук, нали, няма да ми стане приятно. Наричали си ме всякакъв, бокук все още не са. Но платен журналист постоянно.
Да, но те не са пречили на никой и не пречат на никой. Не провокират хората. Се оказва, че тук във Видин има хора, които провокират тях, за съжаление, което е много грозно, защото един човек, когато иска да изкаже своята позиция, ние даже с теб отразявахме, когато системата ни убива тук във Видин, също една майка, Мариела, мисля, че беше. Да. Извинявам се, не се същам. Да. Да. Тя беше малкото тук във Видин жена, която детето е с увреждане, беше потела тази инициатива да подкрепи, нали, протестите в София. Имаше и други жени, малко бяха жените във Видин. Мен тогава ми стана много жално и мъчно като майка, че ние младите майки на този град не се изправихме, не отидохме да подкрепим тези хора. И всички казват, хората ги е страх. От какво ви е страх, по дяволите? От какво? Какво ще стане? Ще ги уволнят от работа. Да, и ще изявят позицията си, защото наистина един човек, когато не е доволен от управлението, независимо кой ни управлява, да, разбира се. Трябва да тропне с крак и да каже, на мен това не ми харесва. Ами разбира се, че е така. Ево, правим не, че правя някаква четка на общината в момента, но те, откакто правим сутрешен блок, те отнесоха доста критики от нас. Не спестихме нищо и въпреки това в момента наблюдаваме един професионализъм, за което още веднъж искам да благодаря, защото когато и за каквото да сме се обадили, за някаква тема, за някакъв коментар, за интервю, за голямо интервю, веднага ни е било откликвано и това не се е случвало. Много ударно. Точно така, когато сме критикували минали власти, се сърдили, след това не са се отзовавали на нашите покани. Не сме длъжни да хвалим постоянно общината. Не сме длъжни да го правим. Можем да хвалим общината, когато има за какво. И когато има за какво, последните няколко месеца, ние сме го излъчвали. Да, когато трябва да критикуваме, критикуваме. Когато разбира трябва се да похвалим някой, похвалим, независимо кой е той и какво е направил в миналото си. Абсолютно, абсолютно. Аз знаех, че пък аз бях един от журналистите, които постоянно вървяха на остро срещу бившата власт. И не защото ми е било само цел, а защото съм виждал някакви нередности. Искам да кажа, че сега в този момент ти виждаш, че господин Огнян Ценков винаги е откликвал на нашите покани, идвал, коментирал по различни теми, свързани в общината. Той като бивш кмет, сега и като политик от новата партия на Цветан Цветанов. И това искам да кажа, че тук професионалното не бива да се смесва с личното. Аз има много хора, има, които не харесвам като личност. Не одобрявам това, което правят. Но това не означава, че те не бива да са тук и да коментират, и да получат уважението и медийното време, което заслужават, за да обяснят своята позиция. И твърдо, твърдо съм за това да се случва, защото така се прави медия. Така е. Ще ни разкажеш ли с няколко думи? Ние нас се опитвахме да кажем какво ще има по Коледа, но аз даже още 100% не знам какво ще правиш по Коледа. Защото, затова искам ти никога не ни казваш какво ще случва, какво ще има. Правете това, така работим ние. Сценариите ги получаваме в 10, 11, 12 часа през нощта. Няма време кога да го четем много. Това е истината. Ами така се прави удърна журналистика. Да. Такова ни е обучението тук в Северозапад. Всичко се прави на момента, който може, може, и това е положението. Който става, става, да. Който не става. Разкажи ни малко, аз не знам дали и ти самият си наясно какво точно ще излъчиш на 25-ти. Няма как да не съм наясно, след като ще съм автор на всичко. Да, но знаем много добре, че винаги в последния момент може да възникне и нова, и нова тема. Разбира се, тя ще бъде добавена. Ще направим студио МС на 25-ти от 18 часа. Вас. Вие предварително сте си направили вече темите, които ще довършвате в следващите дни. Студиото ще е като една информационна емисия социално. Тоест няма да има коронавирус, няма да има катастрофи, умрели, загинали, скандали, а ще има емоционални срещи с хора. Тоест, ние ще разкажем
няколко истории за това как институциите ще посрещнат Коледа, какви ще има ли изобщо някаква Коледа. Освен това ще разкажем историята и хората, които посрещат Коледа в социални институции. Ти и Атанас ще бъдете в село Извор в дома за възрастни. Да, ще се опитаме да покажем как хората, които се грижат за домуващите там, ще им организират едно празненство. Не знам какъв контакт ще успеем да... и дали изобщо ще имаме контакт с възрастните, защото е пандемия. Да, ще се опитаме да покажем как хората по социалните домове посрещат бъдни вечер, Коледа и Нова година. Всички знаем, че има доста такива домове в България, за съжаление, но така е в цял свят. Ние ще го покажем и ще го покажем не за друго, а защото социалните домове, домовете за възрастни и за деца, последна тази година се превърнаха в огнища на коронавирус. И това е изключително тежко, защото тези хора, специално възрастните, знаете, че са най-уязвимата група. Точно така. И е хубаво да видят хората как живеят. Тук за радост, специално в дома в село Извор, до сега няма нито един заразен. И дай Боже да няма. Дано да е така наистина и занапред. Хората успяват да овладеят ситуацията там. Аз се надявам, че ще направим един много хубав репортаж и както ти казах и преди да заснемем всичко това, аз не искам да натъжавам хората с този репортаж. Искам да им покажа просто, че и те празнуват и че те имат все още емоция, дори и детска в себе си, и всеки очаква тези светли празници по някакъв начин. Супер, да. Това е много хубаво. И може би да се замислят малко хората. Аз пък гледах един друг репортаж на други колеги, пак от един дом за възрастни хора, където една възрастна жена, и мисля, че това зрителите и служателите трябва да се замислят най-много. Една възрастна жена я попитаха, нали, как се чувства. Тя каза, че добре се чувства, но все още не може да разбере, има 5 деца, как една майка може да отгледа 5 деца, а 5 деца не могат да гледат една майка. Така че мисля, че това е въпросът, който трябва така, колега, да се зададат хората. Така, колега, но има нещо друго. Нашият менталитет българският е такъв. Ние сме такива, че просто голямата част от нас си казват, не можем да ги оставим в социален дом. Докато в Европа не е така. В Европа моите хора поемат по своя път и това са домове направени, които да се грижат точно за такива хора. Просто нашия менталитет е различен и ние все още не можем. Сега не може да се оправдаваме с менталитет, защото ако отидем през Дунава в една Румъния или в Сърбия, където е същия менталитет, балкански, нещата са по-различни. Да. Това така си е мисъл, че наше сега да се оправдаваме. 30 години се оправдаваме с менталитета български. Да. Той менталитет лесно се променя. Аз преди, докато бях съученик в 8-ти клас, говорих на меко, защото съм от Ловеч. Сега не говоря на меко. Всичко се променя, стига човек да иска. Да има желание да го така, направи. Наистина. Така. И още една такава тема, като кажат, в България няма работа. Няма работа за това, дето не иска да работи. Винаги има работа. Винаги. Ако трябва чистач, ще отида, ще мета, ще мия, ще правя каквото и да било, ще взимам пари. И ще работя, ще живея нормално, няма да ходя да крада, няма да ходя да убивам, да лобирам банки и така нататък. Да, менталитета няма нищо. И най-важното това, е, че няма срамна работа, защото да. Тук точно както каза ти, повечето хора, като чуят там и той е чистач, и повечето, точно менталитета го прави. И хората, като че ли тези хора ги слагат на по-низко ниво, за съжаление. Кой не е виновен за това? Да, никой не ни е виновен. Никой не ни е виновен за нищо. Но трябва и младото общество да се възпитава в това да не приема така нещата и да уважава всяка една младото професия, всеки един за занаят. Младото общество, искам да кажа, много се отклонихме, ние трябваше да правим равносметка, но правим равносметка на ситуацията. То това е живота, който да. Ни заобикаля. Аз, младото общество се възпитава изключително погрешно, според мен. Mm-hmm. И за пример ще дам само онези деца, които откъснаха главата на дядо Коледа. Коя аджава под тези родители на тези деца, те знаят ли изобщо какво правят децата им? А вие знаете ли, уважаеми родители,
че унази вечер полиция беше в квартал Химик, там където живея аз, и разпитваше вашите деца, защото тероризираха семейство. Възрастният човек. Възрастният човек от къщите. Да. Това се случва за ентъпът. Вие знаете ли, уважаеми родители, къде са децата ви вечер? И това е безумие. Аз, дай Боже, някого, със сигурност ще имам дете, но когато имам, аз ще знам къде е то. Във всяка една минута. Аз, както и по-рано съобщих за тази новина, не искам да съм толкова остра както теб. Знам, че ти малко по-така приемаш нещата. Защото малко по-късно ще публикуваме и кадрите на... Така е, наистина, но когато... Обезглавяването на дядо Коледа ще го публикуваме на нашия сайт mediasevrozapad.com, за да могат повече. И ако някой родител си познае детето, нека да се свърже с нас на редакционния телефон. Не бъдете толкова критични, колеги, защото... Не мисля, че точно аз ще прекъсна. Когато точно аз казах за замитане на проблемите, проблемите не се казват. Ние свикнахме да ги скриваме или да ги виждаме, че не съществуват. Тоест, те са около нас, но да не се говори. Когато говориш за менталитет, точно това е менталитета. Когато става в къщата, ти се остава там нещастливо. Въпросът е, че трябва да се говори с тази младеж и дем... Аз съм сигурна, че тези деца един ден ще съжаляват за това, което са направили. Де. Но просто всеки е правил глупости в живота си. Не, аз не съм правил глупости в живота си. Не лъжи в ефира. Не лъжа. Не съм обезглавил никой. Не съм откраднал, не съм излъгал. Хората са различни, колеги. Аз... Ами не, този човек е тук. Така е, наистина, но има и моменти, както казва, един човек израства. И в израстването си той вижда и своите грешки. Хората са различни и трябва да приемем това. Трябва по-меко да говорим с моите хора, да им обясняваме за нещата. И някой слуша ли ти изобщо? Ами точно защото аз смятам, че повечето... Този разговор, сега много хора се гледа от интелигентни хора, не се гледат от деца. А е хубаво да им се набие камчето, за да не, както се казва, за да не правят глупости. Време е за реклама, така че аз тръгвам. Благодарим на Калин Иванов за това пряко включване. Естествено, тази сутрин станаха много преките включвания, станаха много и гафовете, както винаги. Сега е време за реклама. Който не работи, не прави грешки. Точно, така че... Да.